Следващият мой гост днес, мисля, че няма нужда от представяне. Всички сте го виждали, всички знаем неговите песни. Още от ето такива децата започват да пеят. Неговите песни наистина са прекрасни. Той е известен не само в България, а извън пределите на нашата страна. Дами и господа, на вашето внимание Деян Неделчев. Здравей! Здравей, добро утро на всички. Приятно ми е, че съм в моя роден град след известно време. След известно време, колко време се беше прибирал? 3 месеца. Може би по-малко, да. Липсва ли ти Русе? От време на време, да. Защото София е голяма лудница. Ти живееш предимно зад граница? Напротив. Тук се живее в България, но миналата година, вярвам, че 6 месеца прекарах във Франция. И имам такова намерение пак да замина. С договор. Работен. Нека сега да изпееш една от твоите много популярни и обичани песни, след което ще продължим разговора. Добре, искаш да запееш? Благодаря. Казвам си и новия диск, който сега ще го видим и него. Така. Това е моя колега Спарух, запознайте се с него. Заповядай. Много е хубаво, че си ми на гости днес, обаче пътуваш в чужбина. Мъчно ли ще ти бъде за Русе? Винаги ми мъчно за Русе. Винаги ти липсва, казваш. Да, тук съм израсъл. Този парк съм се разхождал като дете в детската градина. Много често са ни водили тук. Аз всеки ден всъщност се разхождам, защото обичам много разходките. И това ми е любимото място в Русе. Тук даже. Ти като ми каза онзи ден, че тук в едно заведение ще бъде предаването, аз всеки ден минавам от тук. Трябваше да кажеш с палмата, с изкуствените банани и с крушите. Да. И щях да те разбера. Ще си го забелязал. Да. Точно за тези заведение. Банани имахме една чудесна идея. Когато тече предаване, да танцува една девойка и бананите да се надигат нагоре, само че да се оказа неосъществима. Да. Еми, всичко се осъществява в този живот, стига да имаш желание, да. Нищо не е невъзможно. Моля те, разкажи ни за началото на твоята кариера. Така, понеже сме се виждали преди, аз знам, че ти си русенец и тя е стартирала тук, от Русе. Да. Все пак, може би, повечето хора няма да представа как стана всичко. Еми как, аз започнах като самодеец към дома на моряка с една вокална група. 2+1 се нарекохме, 2 момичета и аз. С художествен ръководител Владимир Димитров. Той беше учител по фагот в музикалното училище. Много ми хареса. И така тогава аз се сблъсках за първи път с плейбек. За първи път, 79-та година, аз се сблъсках с плейбека. Тогава той носеше плейбеци на Лили Иванова Сенгаргов на трамвай номер 5. Той беше колега, беше завършил консерваторията с Петко Петков, солиста на трамвая. И така носеше плейбеци на много изпълнители. И оттам започна. После се явих на конкурса Млади таланти с ръководител Вили Кономов. Тогава той имаше голям оркестър и всяка година се провеждаше този конкурс в Младежкия дом, то сега е банка. Да. И действително беше страхотен конкурс, защото наистина, както и в днешно време, България ражда таланти и ще продължава да ражда. И аз тогава спечелих поощрителна награда, после втора награда. И с вокалната група спечелихме втора награда, мисля. И така, лека по лека, от тук започнах от Русе. Всичко тръгна напред. Много от твои песни станаха евъргрини. Чакай, евъргрини. Напежалите славата. Да. Питам те за това, защото има доста изпълнители, които с голямо пренебрежение се отнасят. Към и към хората, и към медиите, и изобщо. А ти си твърде земен. Да. Ами аз съм такъв и смятам да си остана такъв. Земен в добрия смисъл на думата. Да, не. Никакъв случай. Защото земен означава и салатка, ракийка. А не, в никакъв случай. Аз съм непиющ, не пия ракия. Да, има време. Има време, да. Но вижте, аз съм такъв човек, естествен в живота и на сцената и такъв искам да си остана. Не обичам фалша. Затова и много от колегите ми не ги възприемам, като се правят на велики. Те нека да са си велики в изкуството, но нека да се държат малко по-земно, но явно някои от тях не го разбират. Такъв мисля да си остана, защото мисля, че ако човек се възгордее, литва, т.е. се залита надолу. И често става така. Аз не бих искал така да стане. Евъргрини. Да, имам някои песни вече, които наистина се пеят от много изпълнители. Даже един мой колега, докато бях в Южноафриканската република, там живях 2 години и половина, Веско Маринов направи моя Evergreen, Обич за обич, в негов албум.
Аз пък записах негова песен в този албум с Полиграм, който там записах. На Тончо Ростев една песен, Ти си любовта. И така, вече се правят и мои това кавари на мои песни. Но дано да има повече за в бъдеще, надявам се. Сигурна съм, че ще има. Така напоследък доста усилено работеше върху новия си албум. Да. Колко ето си да го покажем, хубаво, нека да го покажем, господи. Разкажи ни повече за него. Композитори, автори, аранжименти. Да, Колко си хубава, господи, е нашият шести пореден дуетен албум с брат ми Бойко и моят осми в кариерата ми. Аз, освен че с брат си, записах и два самостоятелни албума с двама италианци преди 10 години. Там бях на работа в Италия и албумът ми с Полиграм, който знаете, излезе през 98 година в Южноафриканската република. Ами, мисля, че това е най-силният ми български албум и би трябвало да бъде така сега. Колкото повече човек трупа опит, трябва да и по-интересни песните прави, с по-издържани като аранжименти, като музика. Щастлив съм, 17 песни записахме в този албум. Беше голямо ходене по мъките. И действително песента, която вече е хит в много радиостанции, Колко си хубава, господи, на композитора Тончо Русев, по прекрасното стихотворение на Христо Фотев. Тя наистина се върти и се харесва много от хората, което много ме радва. Поне една песен да се върти, това иначе е достатъчно за един албум. Смея да кажа, че албумът е най-разнообразният в стилово отношение и освен поп-балади, има фънк, има хип-хоп, има нью-вейв, има латино, джаз-рок, acid jazz, какво ли няма в този албум? Техно дори има. Значи нямаш някакъв точно определен стил и коловоз. Не, исках да има за всеки по-малко, за всеки човек по-малко. Поне една песен да се хареса на всеки човек. И мисля, че сме успели в това отношение. Композиторите са много известни и много неизвестни, пък и авторите на текстове. Тончо Русев, Хайгашот Агасян, Красимир Гилмезов, по-младите Пламен Велинов, Андрей Петков. Аз имам 4 песни, брат ми една. Има 2 преводни, мексиканска балада и една американска коледна песен. Някои от песните са изпети в дуети с Краси Гилмезов, Румяна Коцева, младата Радостина Колева, Весела Минчева. Като текстове казах големите поети Христо Фотев, Стефан Цанев, Маргарита Петкова и някои мои приятели Емил Дилчев, Диана Петрова, Снежина Темелкова певица и тя пише текстове. Моята снаха Венета Рангелова написа едно прекрасно парче като текст. Може би ще пропусна още, но това е положението. Надявам се да работя с повече млади хора за бъдеще. Доколкото разбирам, правите нещо ценно, а ценното се цени. И не мога да не...